емисията ще видите. От Министерство на туризма обещаха внезапна проверка на плажа до Сараите на Доган. Отбелязваме Деня на Световната информационна мрежа. Меркел, Ренци и Оланд затягат сигурността в Европейския съюз. Добър вечер, госпожи и господа. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Наталия Ведисян. Почина телевизионният водещ Димитър Цонев. Той не можа да се възстанови от тежкия инсулт и издъхна в ранния следобед. Цонев бе приет в реанимацията на военна болница на 14 август, след като получи масивен инсулт на връщане от почивка в Ексиноград. Димитър Цонев е роден на 30 август 1959 г. в София, син на актьора Коста Цонев и Анахит Тачева. Телевизия Канал 0 поднася съболезнования на семейството и близките на Димитър Цонев. Мъж на 81 години от Поморие даде на алоизмамници $22 000 и 8 000 лева. Пенсионерът бил подлъган по 2 схеми в рамките на 2 месеца. Първоначално възрастният помориец дал 1500 лева за колет от племенника си. Не е съобщил за случая в полицията. Месец след това получава ново телефонно обаждане от мним полицай, който го помолил за съдействие в операция за залавянето на алоизмамници. От средата на юли до началото на август той е теглил 3 пъти големи суми пари, които предавал на престъпниците. Посещавал банков клон във Варна, тъй като в Поморие банковите служители отказвали да го обслужат, защото се съмнявали именно, че мъжът е заблуден. Човека са се опитали да го спрат служителите от банковият клон в Поморие, където са били неговите спестявания. Опитвали са се да го разубедат, че става жертва на телефонна измама. Но въпреки всичко той е бил убеден, че в крайна сметка помага на полицейските служители при залавянето на телефонни измамници, поради което е предприел 3 пъти пътуване до Варна и от тамошен банков клон е изтеглил своите спестявания, които общо взето в рамките на 4 поредни пъти е дал на ловките телефонни измамници, които по класическата схема оказване на съдействие на полицейски служители при задържането на телефонни измамници са отнели въпросната крупна сума пари от него. Това обаче не е първият случай. Мъж на същата възраст от бургаския комплекс Меден рудник по същата схема е предал 12 000 лева за залавянето на телефонни измамници. Парите оставил в нейлонови торби на улицата пред дома си. Използвам възможността за пореден път да призова всички да говорят с възрастните си роднини, да обяснат, че полицията, ако търси съдействие, не го прави по телефон, а директно се отива полицейски служител с униформа, който се легитимира пред възрастния човек, обяснява ситуацията и точно ролята, в която евентуално той ще бъде ангажиран. Нищо от тези действия, за съжаление, не се случва, тъй като при телефонната измама се ползва единствено телефонният пост, било стационарен или мобилен. И на възрастния човек се нарежда той да не поддържа с абсолютно никой друг контакт, единствено с гласът в телефонната слушалка. Работата и по двата случая продължава. Много често обаче тези престъпления не биват разкривани. Така пенсионерите завинаги се прощават с дългогодишните си спестявания. Около 2000 деца работят всяка година у нас, показва справка в Главна инспекция по труда. В края на учебната година учениците масово подават заявление за сезонна работа, като наетите непълнолетни през миналата година са 2605. Един от най-атрактивните сектори за тях са хотелиерство и ресторантьорство. Законно у нас деца могат да бъдат назначени на работа само ако са навършили 16 години и то при определени условия. Михаела е точно на толкова и работи за първа година като продавачка на сладолед в Бургас. Това ми е първото лято тук. Аз по принцип съм от Перник, но вече се установявам тук в Бургас. Харесва ми този град, прекрасен е, с прекрасни хора. От началото, докато свикна, като за първа работа ми беше много трудно, но наистина вече свикнах. Свикнах и няма трудно.
По данни на Международната организация на труда, около 168 милиона деца в момента полагат труд вместо да учат. Михаела е една от тях, а работата за нея е като сбъдната мечта. Тя работи за удоволствие и изкарва парите си с честен труд. Работя, защото ми харесва. Обичам да се занимавам с нещо, което наистина има някаква цел. За наетите непълнолетни лица има създадени специални закрили. Преди работодател да назначи младеж под 18 години на работа, той е длъжен да поиска разрешение от инспекцията по труда. За непълнолетните е предвиден 7-часов работен ден, като те нямат право да работят извънредно и да полагат нощен труд. От Министерството на туризма ще направят внезапна проверка на плажа до сараите на Доган в Отмали. Поводът е подаден сигнал от хора на Организацията за закрила на българските граждани, които са били изгонени от въпросния плаж от охранители на обекта, които според тях са били от държавната НСО. Гардовете казали, че плажът е частен и трябва да си тръгнат. Министърът на туризма Николина Ангелкова обеща, че ще бъде извършена внезапна проверка на място без предупреждение, за да бъде установено дали в действителност има охранители, които забраняват достъпа до залива. Припомняме, че случаят с новоизградения имот се разшумя след публикация на 14 април тази година. От медии се разбра, че общественият път до така наречения сарай на Доган е преграден с бариера и се охранява, а държавните имоти на брега с отрязан единствен достъп до сушата. Луксозният дворец е построен с кредити от КТБ, взети от фирмата от обръчи на Ахмед Доган. Това твърди сайт за разследваща журналистика. Няколко дни по-късно от Окръжна прокуратура Бургас заявиха, че са се самосезирали по повод публикациите за имота и поставянето на бариера на пътя пред същия, препятстваща свободния достъп до държавното пристанище и плажа. По случая пък прокуратурата възложи извършването на проверка от областна дирекция на МВР за изясняване на лице ли са извършени нарушения. Резултати от тази проверка обаче досега официално не са обявени. Специализираният наказателен съд остави в ареста Иван Митов в Слънцето и още 6 души обвинени в разпространение на наркотици. Това съобщиха от прес-центъра на съда. Съдът разгледа искането на специализираната прокуратура за взимане на мярка за неотклонение задържане под стража спрямо Иван Митов с повдигнато обвинение за ръководене на организирана престъпна група. По-рано на брифинг, даден в сградата на специализираната прокуратура, стана ясно, че са заловени 2 престъпни групи за разпространение на наркотици на територията на Слънчев бряг. В тази група участват Методи Зайков, Димитър Тодев, Петър Димитров, Божидар Станулов, Стойко Стоев и Марио Говедаров, като тя е създадена с цел държане и разпространение на наркотични вещества. След преценка на събраните по делото доказателства, включително и показания на свидетелите, съдът счете, че е налице обосновано предположение за авторство на деянието спрямо всички обвиняеми лица, както и че е налице опасност да извършат друго престъпление с оглед високата степен на обществена опасност на повдигнатите обвинения. Ето защо съдът взе мярка за неотклонение задържане под стража на Иван Митов и всички останали от групата. Определението подлежи на жалба и протест пред апелативен специализиран наказателен съд, като в случай на такава делото е насрочено за 30 август. Утре 24 август Комисията за регулиране на съобщението гостува в Бургас, за да отговаря на всякакви въпроси от нейната компетенция. Можете да подавате сигнали и оплаквания от действията на доставчици на телекомуникационни услуги. Изнесената приемна ще бъде в заседателната зала на общината. В изнесената приемна в заседателната зала на общината от 10:30 до 12 часа ще се проведе среща с кметовете на малките населени места в Бургаско, на която са добре дошли всички граждани с техните питания и проблеми относно нарушения и действия на доставчици на телекомуникационни услуги. Целта на изнесената приемна е да се предостави информация и да се окаже съдействие на гражданите за разрешаване на тези проблеми, свързани с използването на електронните съобщителни услуги. КРС ще проведе и планов мониторинг на радиочестотния спектър за оценка на електромагнитната обстановка и трансграничните прониквания по българското Черноморие, най-вече от Турция,
включително в района на Бургас. Евросъюзът трябва да направи повече за осигуряване на външната и вътрешната си безопасност, заяви германският канцлер Ангела Меркел. Тя говори на съвместна пресконференция с италианския премиер Матео Ренци и френския президент Франсуа Оланд. Те се събраха на италианският остров Вентотене в Тиренско море, за да обсъдят най-актуалните предизвикателства пред Евросъюза и да определят дневния ред на предстоящата среща на върха на Европейския съюз в Братислава следващият месец. Меркел призова да се активизира размяната на информация между спецслужбите и да се изработят ефективни механизми за охрана на външните граници. Тя подчерта, че борбата с трафикантите и превозвачите на мигранти и защитата на външните граници е една от най-сериозните задачи на Европейския съюз сега, чието изпълнение е необходимо за запазване на свободата на придвижване вътре в Европейския съюз. Канцлерът подчерта, че една от най-важните задачи е и осигуряването на икономически растеж и създаването на нови работни места в Европа. Европа все още не се е превърнала в най-конкурентната площадка в света във всички области, констатира Меркел. Що се отнася до Брекзит, Меркел отбеляза: уважаваме това решение на британците, но искаме и ясно да покажем, че останалите 27 страни в Европейския съюз залагат на процъфтяваща и безопасна Европа. Министър-председателят на Италия Матео Ренци призова за силни мерки за икономически растеж на Европа. Мнозина си мислеха, че Брекзит е краят на Европа, заяви той, след мини-срещата на върха. Но това не е така. Имаме волята да напишем историята на нашето бъдеще. На съвместна пресконференция на самолетоносача Джузепе Гарибалди, италианският министър-председател Матео Ренци, канцлерът на Германия Меркел и френският президент Франсуа Оланд призоваха за засилване на европейската система за сигурност. На фона на терористичната заплаха, сътрудничеството между държавите членки в областта на сигурността трябва да бъде по-тясно от всякога, категорични бяха лидерите на Германия, Франция и Италия. Днес е денят на Световната информационна мрежа. Идеята за 3x W или World Wide Web е на английският учен Тим Бърнърс-Ли. Той разработва мрежата през 1989 година на около 2000 км западно от България в изследователския комплекс на ЦЕРН, Европейската организация за ядрени изследвания. Комплексът се намира на границата на Франция и Швейцария и използва територия и от двете държави. Има множество сгради, лаборатории и съоръжения за експерименти. Една година по-рано на същото място, но под земята, вече са свързани двата края на 27-километровия тунел, в който днес се намира най-големият ускорител на частици. Проектът World Wide Web първоначално има за цел да подобри вътрешната система за обмяна и работа с информация в институтите и лабораториите на ЦЕРН. Разработката по проекта започва през 1989 година, след като Тим Бърнърс-Ли получава одобрение на предложението му за разпределена хипертекстова система. Изобретателят на World Wide Web е един от списание Time и е един от 100-те най-важни личности на 20 век. Сър Тим Бърнърс-Ли е учен и академик, чието визия и иновативна работа са внедрени в почти всеки аспект от живота ни. Той изобретява мрежата, докато работи в ЦЕРН. Впоследствие посвещава живота си, за да се гарантира, че мрежата се използва свободно от всички по света. А сега е посветен на подобряване и опазване на уеб бъдещето. Започна фестивалът на усмивките в Бургас. По време на него ще бъде представена селекция от 200 рисунки на карикатуристи от 6 континента. Сред участниците има майстори на хумора от Италия, Турция, Германия, Англия, Франция, България, Бразилия, Хърватска, Черна гора, Украйна, Гърция, Македония, Китай и още други. Те ще бъдат позиционирани в галерия Георги Баев, зала Петя Добарова в Казиното и балюстрадата от 22 до 26 август. В напрегнатото ни ежедневие най-доброто, което можем да направим, е да се усмихваме повече. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!